Висман е сред водещите международни компании, производители на отоплителни, индустриални и охладителни системи. А работата с тях прилича на сбъдната мечта, в която управлението на сезоните е в наши ръце. Първата ни кампания от март 2018 година имаше за цел популяризирането на термопомпите на Висман. След нейния успех, през втората кампания задачата ни бе да покачим заявките на продукта през сайта на бранда. Разполагахме с вече проверени хипотези, но и с много нови въпроси, отговорите на които очакваме да получим в края на втората ни съвместна кампания. Заложихме на работещия подход от първата кампания – да използваме наличната информация, на базата на която да направим хипотези и да създадем работещ медиаплан. Интересът към продуктите на Висман бе доказан, но не бяхме наясно дали досегашната потребителска пътека е оптимална за постигане на конверсии и към момента. Затова трябваше да направим няколко предположения, които да потвърдим или отхвърлим в процеса на кампанията. Спецификата на продукта на Висман и представата за разпределението на отговорностите и решенията в едно домакинство ни наведоха на мисълта, че основната част от аудиторията ни би била мъже. След разговор с дамите от екипа обаче, сметнахме, че би било прибързано да отхвърлим с лека ръка жените или мъжете и се фокусирахме върху други аспекти на аудиторията. Знаехме, че една от основните ключови характеристики на нежния пол е да се допитва до повече хора и канали за необходимата информация преди да вземат решение за покупка. Ето защо очаквахме още по-голяма консумация на съдържание, което ни наведе и на следващото ни предположение. Наблюдавайки поведението на потребителите през първата кампания, знаехме, че аудиторията ни консумира съдържание усилено, а информацията, която търси, съответства на мястото в потребителската пътека, на което се намира. Подобна инвестиция винаги върви с подробно проучване. Именно спецификата на продукта и поведението на аудиторията ни подсказаха, че би било подходящо да включим формати, носещи повече информация и добавена стойност. За тази цел създадохме три типа видеа. Съзнанието, че потребителите консумират съдържание под формата на каскадираща информация, видеата се различаваха по време траене. Колкото по-голям интерес засичахме от потребителя, толкова по-подробно и дълго беше видеото, с което планирахме да го таргетираме. Вярваме в ефективността на интегрирания дигитален маркетинг и опитът ни до момента показва, че има тясна връзка между каналите, които ползваме за Висман. Знаеки, че често нашата аудитория може да бъде таргетирана с реклама във Facebook, от която да запомни само част от информацията, се подсигурихме с присъствието на Google Search по ключови думи. Така, очаквахме да хванем заинтересованите в момент на търсене и нужда от конкретна информация. А какво по-добро място да я намерят от сайта? Измерихме успешността на кампанията по два критерия – брой нови лидове спрямо постигнатите през 2018 година и валидираните инсайти, с които приключихме кампанията. Процентното съотношение на заявките от първата кампания показваше сериозен превес на мъжете по отношение на конверсиите, докато през 2019 година отчетохме повишение от 10% пункта в conversion рейта на дамите – резултат, който можем да отдадем на видеата. Успехът на видеата се доказа и при детайлния преглед на потребителските пътеки, които са приключили с заявка за консултация. А влиянието на Facebook рекламата върху Google Search може да се види в ръста на търсенията, свързани с термопомпи. Предвид резултатите, спокойно можем да кажем, че Висман образова целия сегмент на това какво са термопомпи, което води до още по-голямо търсене на информация и по-голям интерес към предлаганото решение. В нетърпеливо очакване сме за следващото предизвикателство, което ще преодолеем заедно с Висман.